Русенското село Нисово може да пренапише историята на древния рицарски орден на тамплиерите. Край селото има надгробни плочи, носещи кръстовете и символиката на ордена. Учени начало с археолога Николай Овчаров пристигнаха в Русе, за да изследват останките. Експедицията трябва да разкрият дали край Нисово почиват костите на рицари-тамплиери. Местните хора никога не са предполагали какво се крие под камъните в края на селото. Те паметниците са с кръстове, християнски са. Сега от римско време ли са, от кога са, аз не ги зная. Дали тук са погребани тамплиери или не, това ще кажат учените. Със сигурност е ясно едно, че под тези плочи са заровени много тайни. Възможно е тамплиерите да са били по тези земи, докато са охранявали поклонници от Европа, пътуващи към Иерусалим. Друга версия е, че на мястото са погребани монаси, което също говори за връзки с католицизма и тамплиерите. Тамплиерите също така са били много опитни дипломати. Не бих изключил възможността те да са били използвани, например, от Латинската империя за преговори с българския цар или българските царя. Учените започват да изследват гробището още тази нощ със специално осветление, а хората от селото се надяват на повече туристи. Находки откриха археолози при проучвания в некропола край русенското село Нисово. До момента са проучени над 15 гроба. Според учените, начало с професор Овчаров и доктор Петрунова, на това място е било разположено голямо българско селище от периода на късното средновековие. В селището, което се намирало по поречието на река Лом, са живели над 1000 души, предполагат археолозите. До момента при различни погребения те са открили 15 сребърни монети, вероятно от периода 15-17 век. Изследователите се натъкнаха и на гробовете на браснаря, свещеника и хлебаря на селището. Това ни го показваше още самата надгробна плоча, единствена по рода си, която няма други в случая, върху която са изобразени макети на църква. Не макети, като чертеж, като груп план на църква. Когато го разкрихме, пък вътре не излезе монетата обичайната, както на всички останали почти, а целите му кости излязоха в червено. Т.е. той е бил покрито с нещо червено, което е изтляло, но се е запазило като цвят. Значи по всяка вероятност става дума за червеното расо. Откритите украшения, сред които бронзов пръстен и игла с орнаменти, подкрепят хипотезите, че в района край Нисово са живели заможни наследници на български аристократи, напуснали Търновград. И ето тук примерно виждаме, че има изобразено едно перо, което трябва да подскаже, че човека е в едно по-добро социално положение. На така наречените женски кръстове с заоблените глави, пък виждаме пресъздаден накита, който се носи тогава. И това е една препаска на главата, която наподобява познатите ни диадеми от Второто